Нямаш кариерно развитие? Стани софтуерен тестер QA и изгради кариера в IT сектора бързо и лесно. Работиш от години, но нямаш кариера или професия. И професионално не вървиш на никъде. Изтощен си, отекчен си и имаш чувството, че нищо не се случва в живота ти. И взимаш малка заплата. Ако мечтаеш за нещо по-добро и искаш да израстваш кариерно с постоянно нарастваща заплата, то можеш да станеш софтуерен тестер бързо и лесно. Софтуерното тестване е трамплин към успешна кариера с постоянно нарастваща заплата и безброй възможности за развитие. Софтуерното тестване е най-бързият начин да влезнеш в IT индустрията, където можеш да се развиваш като QA специалист, QA лидер, QA менеджер, Automation QA, QA архитект, Scrum Master, Team Leader, Team Manager, Project Manager, Product Owner и включително програмист. Имаш толкова много възможности. Смени посоката и изгради бъдещето си като софтуерен тестер. QA. Не чакай. Започни сега. Ако искаш да разбереш повече, запиши се за безплатния ми вебинар на qa-star.com.